Добър вечер, дами и господа. На 26 юли гледате новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Любка Наумова. Вижте акцентите от днешния ден. Приватизационна процедура за продажба на плажа, вътрешни компенсирани промени в бюджета и откриване на център за временно настаняване бяха само част от точките в дневния ред на днешното заседание на Общински съвет Кюстендил. Икономическа полиция при областната дирекция на МВР Кюстендил разследва преводи на големи суми пари. Лятно рок-училище за поредна година събира десетки деца. Продължаваме с подробностите по тези и още новини. Приватизационна процедура за продажба на плажа в Кюстендил. Вътрешни компенсирани промени в бюджета на общината, финансиране на футболни клубове и откриване на социална услуга Център за временно настаняване бяха само част от точките в дневния ред на провелото се днес заседание на Общински съвет Кюстендил. Заради ремонтни дейности в сградата на общината в разгара на лятото съветниците проведоха редовното си заседание в парк хотел Кюстендил. Преди да пристъпят към гласуването на точките от утвърдения дневен ред, съветниците бяха запознати с участието на техния колега Валери Йове във форума 16+1. Огнян Атанасов отправи упрек към колегите си за това, че въпреки персоналните покани, едва двама представители на местния парламент са се включили в общественото обсъждане, касаещо темата за развитието на туристическите атракции. Отново на тяхното внимание беше поставен и въпросът с безразборното пускане на коне. Тогава, когато бъдат установени такива безстопанствени коне на пътното платно, примерно общинска охрана, ако бъде сигнализирана и отиде, може да се запише ушна марка и така нататък или някакъв друг идентификационен номер и да се установят конете на кой са. Първи път уведомление на собственика, че трябва да предприеме мерки. Втори път преразглеждането на арендуването на земя от страна на община Кюстендил, защото всички знаем, че тия коне се гледат за субсидии. Това, което го предлагаш, е окей. Само че ако е кученце. Проблемът е, че коня е голямо животно и трудно се хваща. И като го хванеш, трябва има едни четец за специално за конете, защото то не е като на кравата тук, да е на ушето да го прочете всеки. Просто трябва да има такъв четец. Той не е много скъп, около 300 лева е. Минаваш, четеш и там вече излиза историята на това животно. Следващия момент е, ти като го хванеш това животно, ти трябва някъде да го сложиш. То горе има къде да се сложи, но после нещо трябва да се откара до там. Проблемът е, че трябва да се направи. Трябва да се направи организация. Кмета на община Кюстендил Петър Пълнов от своя страна заяви, че има организация по отношение на безстопанствените коне по пътищата в Кюстендил. По думите му, към момента по-голяма част от нарушителите нямат договори с общината за наемане на пасища. В момента, от който беше проведено общественото обсъждане, имаме организация и тя е следната. Когато се подаде сигнал на телефон 112 или на горещия телефон на общината, незабавно се сезира екип от Министерство на вътрешните работи. Агенция по храните има дежурен специалист, който също е готов. Когато стане възможно залавянето, проблемът е, че този четец не може да бъде ползван от наши служители, той може да бъде ползван само от Агенция по безопасност на храните. Те са органа, който следи вече и се занимава чие е животното. Тогава вече може да бъде констатиран кой е собственикът, ако има подобен чип или пък ако няма чип, директно да бъде прибран. Имаме готовност, разбира се, да закупим техника, ще го анализираме с колегите, но има и лицензирана техника, която до момента мисля, че веднъж сме ползвали. Надявам се, че нашите съграждани ще сигнализират на горещия телефон. Това, че някой е снимал кончета и ги е пуснал в социалните мрежи, няма как да доведе до необходимата репресия, каза Петър Пълнов. На днешната среща съветниците гласуваха да бъде разкрит дневен център за лица с деменция и за техните семейства. Проектното предложение е насочено към осигуряване на подходяща и ефективна инфраструктура, допринасяща за предоставяне на нови качествени социални услуги за лица с увреждания и възрастни хора. За община Кюстендил е определен максимален бюджет по проекта 2 218 163 лева. Съветниците одобриха и разкриването на център за временно настаняване. Целта е да се осигури място за живеене на бездомни лица за срок не повече от 3 месеца в рамките на една календарна година, който при необходимост да може да се удължава до 6 месеца. Футболен клуб Велбъщ и футболен клуб Кюстендил кандидатстваха за финансиране от община Кюстендил за следващия спортно-състезателен сезон.
Сумата, която иска футболен клуб Велба, ще е в размер на 22 324 лева за участие в първенства и турнири, организирани от БФС. Необходимите средства са за три формации на отбора. Футболен клуб Кюстендил кандидатства за 36 978 лева, необходими за участие в първенства и турнири, организирани от БФС. Въпреки че одобриха кандидатстването, тези точки предизвикаха дебати. Аз ще ги подкрепя. Него си е правото, но дано да дойде време, където да се обединят тези клубове, защото за Кюстендил действително много малък град, за да има едно противоречие. Бех на срещата между двата отбора, където това нещо, което се случваше, тези лица и така наречени футболисти и треньори учиха децата да викат против този отбор, от който, как се вика, Саяри Белхлеб. Моето виждане за спорта не е това, което става в този град. Ние ставаме смешни. Разделяме децата, разделяме родителите. Какво ли не се прави? Подписки. Той е оставка, други оставка. Хората и от двата клуба са ми приятели. Дето казва господин Станчев, не се ли хванат ръка за ръка, ще продължаваме да сме смешни и децата ще се бият по трибуните, защото са ЦСКА и Левски, тук са Кюстендил и Велбаш. По стечение на обстоятелствата съм избран за президент на Велбаш, но регистрацията все още не е минала в търговския регистър. И от тази трибуна ви призовавам колегите от Кюстендил, двата клуба да се обединят. Каква ще бъде формата, кой ще бъде президента, кой ще бъде водача, няма никакво значение. От бюджета на община Кюстендил ще бъдат отпуснати близо 20 000 лева за закупуване на верижни стълбищни транспортьори. Това ще стане възможно след приетото предложение за вътрешни компенсирани промени по бюджета на община Кюстендил. Поради изискване за осигуряване на достъпна среда за хора с увреждания ще бъдат закупени новите съоръжения за три многофамилни жилищни сгради в града. Служители на Икономическа полиция при областната дирекция на МВР Кюстендил са осъществили процесуално-следствени действия в студио за услуги в Кюстендил. Иззети са 46 100 лева, компютърни конфигурации и документи, доказващи тегления на големи парични суми. Съдържателят на студиото, 47 годишен кюстендилец, се извършва оттегляния от сметката на фирмата и преводи по същата сметка с пълномощно издадено му от управителя ти. Пари по сметката на фирмата са постъпвали и чрез посттерминал. Управителят на фирмата се оказал безимотен 53 годишен кюстендилец. Той и 47 годишният съдържател на студиото за услуги са задържани за 24 часа с полицейска заповед. По случая започнато досъдебно производство, уведомен е дежурен прокурор. Започна изпълнението на проект за повишаване качеството на неформалното образование в обществените библиотеки. Проектът се изпълнява от Фондация Глобални библиотеки България и консорциум Модерни библиотеки 2, обединяващ регионалните библиотеки в Кюстендил, Благоевград, Видин, Кърджали, Монтана, Разград, Силистра, Търговище и Ямбол. С работна среща беше поставено началото на изпълнението на проект Знания, умения и иновации за повишаване качеството на неформалното образование в обществените библиотеки, финансиран по програма Еразъм Плюс. Партньор на проекта е регионалната библиотека в град Утрехт, Нидерландия. В рамките му се провежда участие на ръководители и специалисти от библиотеките в две обучителни програми в Нидерландия на тема преоткриване на библиотечните услуги и сътрудничество с партньори и профилиране на библиотеките, оценка на нуждите и участие на общността. След приключване на мобилността ще бъдат предприети стъпки за интегриране на натрупаните в рамките на проекта компетенции и опит в бъдещото развитие на всеки член на консорциума. Участниците в проекта съвместно определиха състава на двете обучителни групи. Беше направена и демонстрация на онлайн обучителна платформа. Обучителната платформа е достъпна за регистрираните потребители от библиотеките. Възпитаници на Дневен център Вяра, Надежда и Любов се запознаха с работата на пожарникарите. Децата разбраха и за рисковете, които крие играта с огъня. На гости в районната служба пожарна безопасност и защита на населението Кюстендил бяха възпитаници на Дневния център за деца и младежи с умствени и физически увреждания. Пожарникарите им разказаха за професията си, за рисковете, които крие играта с огън, за начините на гасене на пожари, как да не се допускат пожари. За гостите бе интересно да се запознаят с специализираната техника и екипировка.
Въодушевени от гостуването, те благодариха за сърдечния прием и пожелаха отново да гостуват на пожарникарите. Лятно рок-училище събра десетки деца в Кюстендил. Ръководител на младите музиканти е директора на Обединения детски комплекс Бойко Малинов. Неговата задача е да предизвика в тях интерес към музиката, да ги запознае с историята и стиловете на рока и видовете музикални инструменти. Близо 20 деца посещават лятното рок-училище, което се организира от Обединения детски комплекс в Кюстендил. Интересът към него е много голям, както и амбициите, мечтите и любовта на младите рокаджии към музиката. Свирихме един риф, който Дарко се опита да свири, който е така. Това мръсната може да ли. Да опитаме да го направим с всички. Събираме се с децата, свирим по-малко на китара, ще обсъждаме различни китаристи, ще се занимаваме с история на рок-музиката, преди всичко ще понаучим стилове, видове китари, звуци, ефекти, които се използват, децата ще посвирят, аз ще им посвира малко, ще слушаме много музика, надявам се, всичко да мине така добре, да се получи някакъв интерес. Лятното рок-училище е първата крачка към интерес, който се пробужда в децата и нарядко се откриват нови таланти. Близнаците Божидар и Никол за втора година посещават училището. Отново с китара в ръка и аспарух, вече по-сигурни в уменията си и с изградени предпочитания. Интересно ли ти е? Много. Защо реши да участваш и тази година? Ами, защото обичам рок музиката. Имаш ли любима група? Готмак. Откъде имаш китарата? Тя на баща ми. Е, имах една, ама е много малка и нещо не става. Защо се включи в рок училището? Защото ми харесваше рок. Умееш ли да свириш нещо? Ми, за сега не мога, но се надявам после да мога. Децата, които искат да могат, са на различна възраст. Рок-училището се прави за пета поредна година. Идеята е голяма част от тях да продължат и през учебната година, когато децата, освен да свирят, ще се учат и да композират собствена музика. Открихте ли таланти през изминалите години? Таланти, да, несъмнено. Има доста деца, които са минали през Обеден детски комплекс и в групата, която ние направихме. Вече някои от големите са студенти, някои се занимават професионално, някои не с музика. Така аз мисля, че от дългите години, в които съм бил учител по китара, че децата поначало са талантливи. Смисъл, няма деца, които да нямат усет към музиката. Репетиционната зала на Обединения детски комплекс ще бъде отворена два пъти седмично за младите китаристи. Рок-училището ще продължи до 24 август. Основната ни цел е да дадем възможност на децата да избират. Категоричен е Бойко Малин. С дефиле на танцьори от различни държави в Кюстендил започна Международния фолклорен фестивал «Сребърна пафта». Фестивалът беше открит днес и ще продължи до 28 юли с поредица от концерти. 14-то издание на Международния фолклорен фестивал «Сребърна пафта» събра представители на различни държави с колоритни традиционни носи на общо хоро в центъра на града. И тази година началото беше поставено с дефиле на танцьорите, които приковаха вниманието на жителите и гостите на Кюстендил. През трите фестивални дни предстои богата концертна програма. Организатори на фестивала са читалище Пауталия със съдействието на община Кюстендил. Фестивалът няма конкурсен характер и ограничения във възрастта на участниците. Основната му цел е да обогати културния живот и да запознае местните с фолклора на други държави. По традиция всеки един от колективите ще получи награда, грамота и специално изработена пафта, по подобие на така наречената кюстендилска кръстачка. Общо 16 състава ще се включат във фестивала тази година. Концертната програма и на 27 и на 28 юли ще стартира от 18 часа на арката на площад Велбъщ. На кюстендилска сцена тази година танцуват състави от Мексико, Индонезия, Турция, Сърбия и десетки танцьори от България.
Хайдушка вечер се организира в крайграничното село Гюешево. Тази година тя ще се проведе на 28 юли от 19 часа в центъра на селото. Стотици, не само местни, а и от цяла България се очакват и тази година в Гюешево настаналата традиция Хайдушка вечер, посветена на Румена войвода, действала с четата си в годините на османската власт този район. На срещата всяка година пристигат и потомци на войводата, живеещи в различни точки на България. Допреди 20-тина години празникът включвал и възстановка по идването на Румена войвода на бял кон с четата на дядо или войвода от Осоговския Балкан. Поради липса на средства най-вече и разполагането с достатъчно организатори за реализацията на такъв сценарий, това вече отпаднало. В селото в момента живеят около 250 човека. Програмата включва рецитали и песни, посветени на Румена войвода и народно веселие. На следващия ден, на 29 юли от 13 часа, ще се проведе и традиционният събор. Предвижда се богата музикална програма с участието на Георги Илиевски, Емилия Стрехина и фолклорни състави от общината. С тази информация се разделяме, дами и господа, от дежурният екип на новините в Кюстендил. Спокойна вечер!